Вече към втората част на нашето издание на Бизнес Дели сменяме отчасти темата, ще си говорим за споделена икономика и всъщност една идея за ограничаване, някои хора наричат забрана, но по своему тя е по-скоро ограничаване на част от споделените платформи, като Airbnb, Booking.com и други, които са популярни у нас. При нас по темата е Кристиян Адолиев, който е юрист. Здравейте, Ваше. Надам се, че при нас наистина тази тема провокира много коментари, много разнопосочни мнения. Така малко странно дойде в един, може би, неочакван момент, но как можем да коментираме тази тема? Всъщност написа статия ти по този повод, която се появи в вестник Труд. Кой се страхува от споделената икономика? Кой всъщност се страхува от нея? Въпросът за споделената икономика е така доста комплексен. Той засяга не само самата платформа и като Airbnb и подобните продукти, които предлагат такъв тип услуги. Той засяга въобще цялостно за визията за икономиката и за бъдещето, за бъдещето развитие на световната икономика и къде ще бъде мястото на дигитализацията, къде ще бъде мястото и на така наречените стари отрасли, дали те ще успеят да влязат в крак с технологиите или ще се опитат да противодействат, което по мои наблюдения и подхода, който беше избран в последната седмица, един вид е крачка назад. Да, и... или отлагане по някакъв начин на целия процес отлагане на дигитализация. Отлагане на неизбежното, може би, защото дигитализацията... Печелим си време още. Да, бих казал така, печели се време. Аргументите, нали, които бяха представени по темата, един вид за събираемост на данъците, за контрол, за гарантиране сигурността на потребителите, според мен до голяма степен бяха несъстоятелни. Самия проектозакон, който предвиждаше промените в нормативната уредба, до голяма степен не можеха да предложат на практика заявените мотиви и цели на вносителите на закона, което до голяма степен беше очевадно и смятам, че няма да има успех такова начинание. Няма да има успех, обаче тя темата се повдига вече за пореден път. Сега може би са предприети най-силните и най-видимите крачки чрез предложение за изменение в този закон, но същевременно това е един постоянен опит наистина от законодателя, който иде той, или от политическата класа, или от администрацията. Тя по някакъв начин да притиска бизнеса, да опитва да нагласи правилата по съвсем различен начин, и този бизнес да се наложи, да се преориентира, да си измени собствените правила. Съответно, всичко това рефлектира и върху самите крайни потребители, които в случая изключително бурно недоволстваха повечето хора, тъй като те усетиха това нещо като бъркане в техния джоб, буквално. Ами аз имам така по-интересно наблюдение върху самия процес и въобще самия процес на създаване на регулаторни рамки, на регламентиране, на защита на конкуренцията. Това е един прерогатив на държавата. Тя трябва да се занимава с това, тя трябва да регламентира, тя трябва да следи всички тези процеси. Абсолютно задължително е нейното участие, но трябва много ясно да се заявят какви са приоритетите, какви са целите. И които за мен, аз така бих отделил, може би, два вида изключително важни приоритети, когато се създава един вид такава законодателна рамка. Единият, разбира се, защитата на потребителите, но това не включва само защитата от, да кажем, практики на бизнеса, които могат да подведат потребителите или да създадат среда, в която да се извършват измами. Това включва и защитата на тяхния избор, правото на избор, което основополагаш за един потребител. Това трябва да бъде фокуса на създаване на една такава регулаторна рамка. И от друга страна, достъпност на услугата, което е изключително важно, за да може всички хора, които имат желание да потребяват една услуга или една стока, да могат да имат достъп до нея в
Включително това касае и финансови аспект най-вече, т.е. тя да бъде финансово достъпна. Една тежка регулаторна рамка, едни тежки правила върху бизнеса биха довели до това една услуга да бъде значително оскъпена, да. И голяма част от хора, които може би нямат финансови възможности да си позволят нещо, да бъдат изключени да употребяват такъв вид услуга, което за мен е изключително дискриминативно. От друга страна бих отбелязал, що се касае до създаването на регулаторни рамки, а защитата на свободата на бизнеса да взима сам решенията си. Изключително подходящ модел е саморегулирането. Airbnb е идеален пример за една такава платформа, която се саморегулира. Имаш като потребител правото ти да оцениш услугата, която си употребявал, да напишеш ревю, да напишеш оплакване до Airbnb, това ревю, то е публично. Един вид контролът, който се извършва върху самото качество на услугата, съществува. Той е вътрешен и може би не се случва от самите потребители. Да, той се случва от самите потребители, не от някой държавен орган, но не липсва. От друга страна, самите хора, които използват платформата да извършват бизнес дейност, пък имат свободата да извършват какъвто си искат бизнес модел. Разбира се, подхождайки с уважение и спазване на закона и правилата на държавата, на чиято територия извършват тази дейност. Чест аргумент по тази тема е факта, че в някои държави регулирането на този тип бизнес е далеч по-строго спрямо това, което наблюдаваме у нас. И разбира се, политическата класа в България ползва това нещо като силен, по мое мнение, аргумент и казва, ето да, в Великобритания нещата са малко по-различни, във Франция са малко по-различни, в Штатите още по-различни. Тоест, това може и да бъде ползвано като основа, ние да използваме модела на някоя държава и да го приложим тук, чисто като регулиране. Да, бих се съгласил. Самата платформа има нужда от някакъв вид регулация, има нужда от някакъв вид контрол или може би дори не контрол, така сътрудничество с държавните институции и компетентните органи, особено що се касае до въпроса за прямосъбираемостта на данъците. Може да има един вид вързване с системи, знам за Великобритания, за Франция, че са вързани с системи на тяхните данъчни служби, длъжни са да отдават отчети, информация за данните на потребителите, за да има една добра събираемост. Това е практика, която според мен не би променила до голяма степен модела. Що се касае до самата услуга, която се прилага, Холандия е примерно един пример, където Airbnb задължава потребителите, които не потребителите, бизнеса, който предлага. Да. То са граждани, много от тях отдават собственото си жилище. Да, основният модел е такъв. Те не извършват в чистия си вид бизнес дейност. Това е някакъв страничен доход. Такъв вид регулация има в Холандия, където може да се отдава само фиксиран определен период от време това определено жилище и той, ако не се лъжа, беше 30 дни в годината. Но там аргументите и мотивите са много коренно различни от тези, които бяха представени в България. Най-вече там се касае за Амстердам, един град, който е изключително презастроен, един град, който няма на къде да бъде разширяван и където има големи пречки хората един вид да наемат жилища, в които да живеят. А Airbnb се явява една до известна степен пречка, защото много хора решават, че примерно ще създадат бизнес модел, в който ще купят 4-5 жилища, да, които ще отдават под наем. Това е било преди регулацията. И това оскъпява изключително много самото наемоотдаване и наемане на имоти. На дългосрочни наеми. Дългосрочни наеми, които не са с стопанска цел. Но аз, примерно, си направих труда да проверя данните за наемите в София. За последните 6 месеца те не са нараснали, доколкото съм запознат. Да. Тоест, такъв аргумент не може да бъде представен в София. Освен това, в София един град... Говоря основно за София, защото Airbnb голяма част от дейността си извършва на територията, така е, да, на нашата столица.
Airbnb не е пречка за, примерно, един вид на дългосрочните наеми в нашия град. Освен това, нашия град се развива с изключително голяма скорост и що се касае до създаване на жилищен фонд, на строителство. Така че това не може да бъде, примерно, аргумент. Това е една тема, която може да бъде похваната, отхваната, разбира се, и през съвсем различен ъгъл. Да, юридическите аргументи несъмнено са факт, но всъщност по подобни платформи, като Airbnb, като Booking, те създават една друга атмосфера в града, тъй като ние, които сме жителите на София, ние виждаме и буквално и в централните улици. Промени се атмосферата поради сериозен брой туристи, които се появяват и хора, които идват и тук работят известно време, тръгват, отиват някъде другаде. Тоест, това нещо може да бъде ползвано като аргумент всъщност за защита на споделената икономика. Това за мен е основният аргумент за защита. Аз като човек, който дълги години не живява в България и сега се върнах преди известно време, осъзнах, че моя град е тотално променен и то в една определено позитивна посока. Виждам един град, който е много по-жив, много по-цветен, много по-отворен към света. Един град, който много дълго време за мен беше скрит от останалата част на Европа, някъде там в края на континента, леко сив. Така беше, безспорен факт, така беше. В момента изключително много хора идват тук да прекарват време за своята почивка, дали ще бъде културен туризъм, дали ще бъде свързан с забавления. Ето, изключително важен аргумент, който искам да отбележа е вторичните ефекти на Airbnb. Това е примерно създаването на една огромна сцена в България от заведения, нощни клубове, барове. Града се разраства изключително много в тази посока и се превръща в един вид център, в който хората буквално идват от всички останали страни в Балканите да се забавляват, примерно, или да прекарат хубаво време, да седнат, да ядат хубава храна, да разгледат някаква историческа забележителност, да се разходят вечер, да пият някъде едно питие в бар. Много важно е и що се касае до културата на града, до развитието на историческите забележителности. Аз смятам, че това подтиква града все повече и повече да създава един вид места и музеи, примерно да кажем, да, които да представят българската култура, която става все по-популярна. Така, и история. И всъщност голям плюс на всичко това, което коментираме, е факта, че това от една страна са платежоспособни хора, които идват и тук харчат своите пари, от друга страна това са млади хора, които също променят, как да кажа, чисто, атмосферата. Чисто субективно наблюдение, което виждам аз, когато съм се разхождал така по централните места на София, това обикновено са млади хора от западни държави, Франция, Германия, Англия, Испания, Италия, което означава, че са сравнително платежоспособни туристи. От друга страна пък това са млади хора, което за мен придава една много приятна атмосфера и енергичност на града. Много е важно София да бъде отворен град за младите хора. Не само за гражданите, но и за гостите. И да, обаче гостите. С подобен тип регулация ние всъщност затваряме една ниша. Подобен тип регулация крие голям риск да има много голям негативен икономически ефект върху туризма на града и не само София. Друг град, който бих искал да отбележа, е Пловдив. Да. Пловдив е станал една от изключително популярна дестинация. Airbnb е също основна причина заради това. Ако наистина погледаме по-мащабно темата, всъщност това е, как да кажем, споделената икономика е нещо, от което не може да избягаме. Ние отлагаме целият този процес. За съжаление се опитваме чрез различни механизми да го отложим. Но ако погледаме към пазарните механизми, това е един неизбежен процес. Абсолютно, това е един неизбежен процес. И аз лично смятам, че е един положителен процес, защото създава една много по-голяма близка връзка между потребителя и човека, който предлага услугата, което елиминира посредника, което намалява цената на продукта, което създава, ако щете, дори едно, може да кажем, едно доверие, една така ситуация, в която не е типична за разделението бизнес-потребител, да, да,
което... Всички застават от едната страна на барикадата, както се казва. Да, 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 точно така. Може би малко се размиват понятията кой е потребител, кой е предлагащ услугата, много хора, както казахме с теб. Това има някакво странично занимание, примерно да. Отиваш уикенда някъде и решаваш да отдадеш собственото си жилище. И разбира се, големите икономически положителни ефекти, които има върху нашата икономика. Растежа на туризма в София, който е двуцифрени числа. Това е допринася и за останалите сектори. Ако щете, дори, примерно, транспорта, таксиметровата услуга. Да, да. Почти няма бизнес, който да не е засегнат всъщност. Няма бизнес, който да не е положително облагодетелствено. Финансовия сектор, банковите услуги. Включително финансовия сектор, банките бих отбелязал също. Пазара на недвижими имоти. Има много хора, които може да им хареса София, да дойдат, виждат цените на имотите. Може да бъде по тяхния джоб да решат, примерно, да си купят жилище, да не ползват вече Airbnb. Така е, да. Да си идват за почивка постоянно, да. Пожаваме да следим темата, тъй като очевидно ще има някакво развитие около нея. Кристиан Адолиев ни гостува, който е юрист. Фокус наистина към една актуална тема от миналата седмица, но продължава да бъде дневен ред, свързан с платформите за споделено отдаване на имоти, ако можем така по-мащабно да ги опишем. Това, разбира се, и разговор за една по-мащабна тема, свързана с споделената икономика като цяло. Това е, което с Кристиан коментирахме. Кратка пауза и след малко към новините.